Здравейте, казвам се Петко Василев, управител на КВС България, една от водещите селекционни фирми в световен мащаб. Намираме се на Ден на полето в село Българово. Тази година сме обогатили селекцията си с изключително много нови хибриди, както в пролетни, така и в есенни култури. Но тъй като на това поле присъстват основно наши пшеници и ечемици, ще се фокусирам върху тях. Представяме едни изключително генетично обновени продукти в пшеница. Това са КВС Пеплум и КВС Сфера, както и най-новото достижение в ечемик КВС Феерис, който виждате тук на представеното поле. Искам да ви разкажа и за една иновация. Днес, точно в 9:30, на дата 29 май, в полето в село Българово дебютира най-новата ни услуга КВС Майя, първия в света дигитален съветник в агрономията. Услуга, която ще е от полза за всеки един земеделски производител, и аз съм изключително горд, че дебюта на тази иновация се случи в България и конкретно на полето в село Българово. Благодаря за вниманието. Ще се радваме и ще очакваме да ви видим и на Деня на полето в град Добрич, отново организиран от Национална асоциация на зърнопроизводителите.